8000-летна Стара Загора чества днес своя празник. На 5 октомври 1879 година изпепеления до основи град започва своето възстановяване след полагането на символичния камък лично от губернатора на източна Румелия Александър Богориди. Венци и цветя бяха поднесени пред паметника на падналите в боя за Стара Загора на 31 юли 1877 година и пред символичния камък. Официалното честване на празника се проведе на античната улица. Водосвет отслужи старозагорският митрополит Киприан. Знамената на България, на Стара Загора и на Европейския съюз бяха вдигнати на фона на националния химн, изпълнен от хористи на Държавната опера. Искам да ви пожелая да бъдете живи и здрави, да бъдете успешни, да бъдете усмихнати и позитивни, защото животът става по-хубав и ние трябва да участваме в неговата направа. Честит празник, старозагорци! Живко Тодоров връчи ключа на Стара Загора на новия кмет на Млада Загора, Никола Чакалов, от Търговската гимназия княз Симеон Търновски, който ще управлява символично града за един ден. Като 22-ри млад кмет ще работя усърдно и честно за интересите на моите хора в града. Честит празник, да живее Стара Загора! Честванията на празника на Стара Загора продължиха с 12-часова програма, изпълнена с много концерти, игри и спортни турнири.